Δεν ισχύει γνώμη μου ότι σε πλέον βρίσκει ζόμπις, φτωρ, δουέκατα ή άλλα. Να τσι σκούρες ότι ζάμε καλά σίγουρα. Και έτσι ότι νέα γουγγραμ που στο σίτες με γουγγραλ. Άρα μου ότι δουέκατα ζάμε. Να τσιμπή δουέκατα τα έγραμμα. Δώστε νέα βάσα ότι έτσι. Είμαι που νοβηράω ότι έμαζε υπότεσκη. Ναι, θα μου Этого свечета что не дала. Может на кофе скоро истите. Само малко е так по-другше графиката може. Свечи я не дала. Оу шит, я му забравя на кого си игра. Много, много яка е. Ова дай бе. И едно цвете дава по 50. Так. Ще пре. А от дека мога две. Едно цвете дава по 50. Пусто много, много. Не, не знаю. И старата дава по... По-рече го бе. По 25. Дава тук малце. Дека трябва. Защото е сокант. Ето го. Компли тук. Сега има по две. Цвече, цвече има. Цвече. И тук е на цвече. Ты все когда тут тышку сидела. Эй. Встанью. Тут на мина. Висто дым. Файнал. Это не все файнал. Окей, ми дай нещо. Ето. Хот сосич. Чува, хот сосич. Оу. Ремембър. I can brew that hot sausage. I've been holding onto this take for forever. Той се скъсал на това такото да го яде. Добро не трябва да бъде. В Египет сме сега и малко глупо е, защото цветиня не се садят на бетон, нели? На камен сигурно няма да се засадят цветиня. Те за сигурно. Брат зомби камера, не. Види го, види го какъв е педерски. Какво правят? Ааа, шит, шо... Оу! Защо беше такво слънцето? Ето, вдека ми трябва пе... А, не. Лингори. Аш
Што има на слънцинята? Како паѓа така и црвени? Че ги некој ке паднат. Шит. Добро, цел ред е заштитен. Сава ке сарам овдека. Уште двете, а овдека мора нешто. Ако ова не помешти. Там вака. Ти го мислиш, брат, или не? Там ще има вака тук. А така... Ете видовте, као се напит. Уй, колко ми даде, бе? Или може толкова имав? Се сме опремени. Нищо джаба, нищо не пух. Мапа некоя не даде. Имаме нещо. Нещо от него. Ага. Глюля, како правят. Това не дръма, глюля. А ова ки не даде лист. Не е го листот. Не е тук. Може ми да взема малото врат. Оф, шит, тук не трябва. Ау, лист, лист, лист. О, брат, дай ми драма дули.
me nessun nuovo. Не знам кай ми даде. Няма връзка. А? Добре, ей. О, гроба ще има сега. Хоп. Колко лира парички. Интересно са гробищата. Дай ми слънце, дай ми слънце. Го видовте, що му направи? Дали го видовте само, що му направи? О, шет, гли какво има. Видовте? Може да го взиме слънцето? Ето е шит, бе. Оди как е морено. Ау, не тук, дали дома бе. Не, не стия. Торнадо, шит. Не може. Съм това беше това за видео, така сте лайк, ако не дислайк и сега ме на редното. Чао!